това видео ще прекараме 24 часа в изоставен хотел. Днес няма да губим време, защото ни очаква нещо наистина брутално. Много от вас искаха това да се случи и ето, че днес желанието ви става реалност. Този хотел е перфектното място за едно незабравимо преспиване. Не знаем какво ще ни очаква през нощта, но сме готови да изследваме всяко кътче от сградата и да прекараме цялата нощ тук. Ще успеем ли да издържим 24 часа или ще се наложи да се откажем по-рано? Нека да разберем сега. Яко с муха. Сега, преди да почне нашата оцеляванка в изоставения хотел, трябва да накупим няколко работи от Lidl. Малко ме е срам да снимам, тук има супер много хора и аз седа просто с някаква камера и снимам. Преди да започнем предизвикателството, минахме през локалният супермаркет да накупим малко хранителни дажби. Купихме най-важните неща, които ще ни помогнат да изкараме тази вечер. Купихме всичко нужно, което ни трябва, за да оцелеем тази вечер. Като почнем с сандвич, най-важното: 1, 2, това е за сутринта, 3, 4 бири, защото все пак тази вечер не искам да се насирам, искам да си заспа спокойно, хубавичко, и малко круасани, колкото да не гладуваме тази вечер. И общо взето, мисля, че сме готови. Ще тръгваме сега, се запътваме към хотела, така че айде се видим там, манячета. Дами и госпожа, момчета и момичета, днеска дойде един много дълго очакван клип, който много хора искахте. Не спряхте да ме спамите, посрахте се. Направи 600 харесвания. Кога ще отидеш да пренощуваш там? Аре бе, човек, каза на 600 харесвания ще пренощуваш там. Не спряхте да ме спамите за това нещо и днеска, момчета и момичета, дойде този велик ден, 24 часа в изоставен хотел. Днеска ще разберете всичко, защото дойде денят и това става реалност. Преди да се гмурнем в този израелски хотел за това велико предизвикателство, дойде един малък скромен ютубър, изпътувал 400 км от Варна. Реших да му ударя едно рамо, защото съм скромно момче. На вашето представяне, дами и господа, то младеж тука. Здравейте на всички. Тези, които ме знаят, аз съм Крис от Excellent Export BG. Така, това, което казвам във всички наши клипове, смееш ли? Да разбереш дали са на 7 тая вечер. Подготвили сме мокри кърпи, памперсите взехме и памперси, туалетна хартия взехме, завивки взехме, всичко взехме. Аз си взех плюшената игра. Не взех. Няма ли взе? Не, забравих. Много лошо. Няма нищо. Мога аз да съм ти плюшена игра. Добре, шнамата. Както виждате, вашето момче днеска извика малък ютубър, за да направим днеска заедно това предизвикателство, защото вероятно той има повече топки от мен, защото аз тази вечер ще насера 100%. Направихме лек оглед на хотела и се изглежда още в доста добро състояние, откакто снимах клипа тук, така че мисля, че предизвикателството тази вечер ще е успешно, така че, момчета и момичета, нека да дайвнем в изоставения хотел. Така е. Смееш ли? Ако смееш, продължай с нас напред. Официално 24 часа от предизвикателството започнаха. В момента е 8:02 и сме вътре в хотела. Ще пренощуваме тук, каквото и да става тази вечер. Виж сега, ще останем до сутринта. Няма да останем чисти 24 часа, но все пак съм си направил труда да дойда, така че би трябвало да го уважите. Първият ни квест, днешното предизвикателство, е да намерим най-хубавата стая, в която да пренощуваме тази вечер. Айде да ходим да я намерим. Момчета и момичета, официално вече сме в коридорите на хотела. Стаята някога, когато е имало хранител, и на един клип ми бяхте казали да видя срока на тия бутилки и срока им е 27.02.21. От 21 година тази е 22. От 22 година вече няма сод тук. Нека да намерим най-хубавата стая за
да пренощуваме днеска. Днеска сме се заредили много яко с фенери, с пауърбанкове, с техника, така че да може да изкараме 24 часа тук без проблем. Тук обаче май са влизали много хора, защото са пикали тук. Това тук е пикано. И тук това всичко е пикано, както можете да видите. Което значи, че скоро са идвали хора тук. Сега отиваме да търсим хубавите стаи. Тук да видим сега първия етаж. Да, тук е леш, тук няма да бъде. Тук е пълен леш, да. Тук е леш. Човек. То ти на пода му спиш като цяло. Аз на пода. То тук е много удобно, като се замислиш, брат. Не, без му етап. Тук е по-меко от лего. Виж колко е мек. Бате, тук няма да се спи, със сигурност. Тук не. Тук всичко е лом, брат. Тук по-бива, ама пак е леш. Не са били преди. Да, всичко си е по място. Ама тия стаи са леш, брат. Имаше едни по-хубави. След като продължихме да обикаляме стая след стая след стая, като столичен директор на МВР по време на акция, най-сетне намерихме стая, в която да прекараме вечерта. Ето как изглежда. Това стая. Манячета, мисия едно от овернайтката вече е успешна. Намерихме си къде да спим тази вечер, така че тук ще е стаята, в която ще пренощувам. Ще се опъна след малко одеялото, палния чувал и тук ще се спи, най-вероятно. Леглата не са лоши, удобни са. Предполагам да успеем да заспим тук тази вечер. Влизаме тук. Тук си имаме един хол за избичванка и тук, момчета и момичета, е спалнята. Гледайте колко е уютна само. Тук ще спи вашето момче. Даже си опънах одялото. Тук ще спи маняка. За изоставена стая изглежда много добре. Вие как мислите? Това предизвикателство ще стане реалност. Много имахте желание за него и дано да се надяваме, че тази вечер всичко ще мине плътно. Манячета, тъмън, се настанихме горе по стаите. Като цяло няма да вълъжа. Много ми е странно, че съм тук. Неприятно ми е едно такова. Спек ма е даже. Изобщо няма да вълъжа. В смисъл, супер много спичам тук в момента. Защото ние буквално ще спим в нечия собственост. Нищо е изоставена, ама поне стаите са хубави. В смисъл, удобни легалца има. Тъмън си сложих одялото. Отгоре си сложа изпален чувал и мисля, че ще се спи доволно тази вечер. Макар че ще видим. За първи път правя такова нещо. Да влезна в изоставен хотел и да прекарам 24 часа. Сериозно такова нещо не бях правил до сега. И ще видим. Това е един нов експириенс за мен. Може да мине хубаво, може да мине лошо. Ще разберете всичко в краят на клипът. Това е, гледай ги кибитлиите тук на тераската. Бах ти хората, гледай какво става. Бах си, човек. Тук не са лоши стаите иначе. Само... си ги. Ти си обработваш, мисля, че видеята, нали? Аз кой? Добре, защото аз съм двама дед го правят, освен мене. Чакай, дай секунда. Само завърти за секунда. Кажи, Не го изрязвай това. Кажи, какво искаш, бе? Както ви каза той в самото начало, моя канал е малък. Така че много ще се радвам, ако се абонирате за мен на 500, на 1000 и на 5000 ще има... Не дейте го правете.
Не дейте да слушате. Базикам се, абонирайте за момчето. Ти съзнаеш ли, брат, ние в момента седим просто на някаква тераса на изоставен хотел, осветяваме тук всичко. Навсякъде, да. Навсякъде. Дай го изключим по хотел фенер, че е нещо... След като си направихме малко приятелски мухабет на тераската на този луксозен изоставен хотел, решихме да направим малко експорванка на хотела, да ви напомним малко самото място и да видите колко по-зловещо изглежда вечерно време. Добре бе, пичове, тъмън се настанихме, вече искате да слизаме към мазето. Вие нормални ли сте бе? Смееш ли да слизаш? Смея, аз това мазе го познавам повече отколкото ти. Така е. Нали знаеш? Здрасти. Здрасти, какви сте вие, познаваме ли са? Да. Много рандом засечка тук сме си направили. Вашо старо клипче. Брат, това бе заключено преди, между другото. Някой го е разбил? Да. Това преди бе заключено. Баси майката. Това е интересно, че има в катедра. Знаеш какво искам да видим? Стаята с колелата, брат, дали още са там? Няма колела тук, ако някой да... Фу? Те са ги гепили, наче, Лут. Те са ги гепили. На там е перално някой. Тук имаше колела. Аз много се забърках. Те са в едно друго мазе, бе. Той имаше второ мазе тук. Обаче не мога да се сета на къде беше. Той има още едно мазе тук. Маняци, тъмно е, вечер е и сме в обект. И имам най-силния фенер на света. Като цяло доста брутална работа, бих казал. Дайте да видим. Насам ли беше? Не може да се гепли вече тия колела. Къде е другото мазе? Не знам, в смисъл предполагам, че е към другия край. Значи ще е онова, да. Ще е онова мазе. Мамка му. Този зовеш коридора, още си го спомням. Как просто вървиш и е някакъв такъв тъмен. Особено сега като си потъмнал. Това тук не го помня да беше разбито като цяло. Всичко има, брат, всичко. Всичко има тук, брат. Оп. Ама другото мазе не мога да сета на къде беше да ела. Това ще е някъде тук на първия етаж. Май. Маняци, вие осъзнате ли, че ние просто тук сме все едно на някаква почивка, братле, ама в изоставен хотел такова, някакво много шано. Айде сега към сауната. Тук мисля, че беше вече мазето с колелата. Да, точно тук е мазето с колелата. Тук ли са още? Някой ги е изкарал обаче. Някой ги е изкарал, преди не бяха отвън. Да, някой е чебъркал. Някой е чебъркал тук много я. Като малък не разбрал като казал такива балкани. Тук ски, топки има, брат, всичко. Ама седът седът си, ама май са крадяли някакви части, гледам. Явно не са идвали още много хора да крадат, това е добре. Аз мислех, че обекта след моят клип ще е в пократително състояние, обаче за сега още се държи. Това е много хубаво. Слагаме салничките, салничките. Това представяш да работиш, брат. И тук да дойдеш на сауна. То реално това е джакузи, това е сауната. Това е сауната. Тук леш. Експорванката добре върви. Тъмно е, късно е вече. Отиде към 10:30 и 11. Нямам се на идея, но след малко ще ходим към столовата. Да седнем да хапнем малко, че взехме да отгладняваме вече и е време за ядене. В момента малко дойдохме на басейнчето, защото маняците искат малко да експорнат, да им покажа тук положението. Аз тук този обект го знам наизуст, защото не малко го разглеждах, когато снимах клип тук, но през вечерта е още по-брутално. В смисъл, гледайте какво става.
Обиколихме хотела, направихме си крачките за деня, видяхте колко е зловещо вечерно време тук, но дойде време за нашата 5-звездна хотелска вечеря. Айде да ходим да ядем. Накара ги да отходят. Маса за 4, нали така? Ей, тук си имаме и сервитьор ли, бе, брат? Заповядайте. То тук бахти лукса, гледай какво става. Нещо друго да... Тук си имаме официална масичка, тук ще вечеряме с маняците. Гледай какво става, човек. Малко покривката е мръсна. Еми, сервитора. Ще ме извинявате. Като за безплатен хотел толкова. В смисъл, ти няма какво да се оплачеш, защото това си е буквално безплатен хотел. Къщи. Прави това, бе. То се осъкати днеска, брат. Аз ти казвам, оле. Какво прави това, бе, брат? Аз си го взел за вкъщи. Какво прави това, бе? Ето, тук ли живееш? За моята стая горе Брат. 318. Ти си невменяем, Да, честно. моята е 319. Виж го, бе, брат. Оле, то ще се щупи, бе, брат. Какво прави, бе? Какво прави, бе? Добре, сега ще ви покажем днешното меню. Тук имаме чипс. Тук имаме... стига влиза в кадър, де. Я разоб. Тук имаме сандвич. Водичка, естествено. Трябва да се хидратираме. Моето най-любимо, което съм си взел, биричка. Да. Сега ще почнем да опъваме биричките. Поне аз. За тях не знам. Те да седат на сухо. Ние буквално сме си опънали изоставена трапеза. Братле. Гледай какво става тук. Аз имам малък шанс. Тази вечер или ще заспа, или ще седа до сутринта, едно от двете ще е. Аз повече конякам да седа до сутринта. Възможно е. Ако смяташ да седиш до странта, ето да напазиш. Ще въпазва и няма проблем. Обаче има малък шанс, аз остана ли буден до 6 сутринта, направо ще го буда него и ще бегаме, защото знаем, че поне е станала овернайтка, слънцето се е дигнало, айде. Ма събудиш мене, тях не можем да ги събудим, какво правим? Оставяме ги така ли? Те имат кола, бе. Да. Ти гледай в момента само тази лампа свети, брат, и осветява мега хубаво. Да. Задължително си вземе аз така, човек. Ти представи си по бункери, брат, може да си осветяваш супер много с това. Да не казваме марката, ама... Парксайд. Не мога, човек, разбираш ли, просто... Да не казваме марката. Виж тук, може да въртнем един изоставен подкаст. Майтап е. На лайф. То за подкаст трябват няколко камери. То това е филма. Искате ли да си викнем на себе си сигнал? Да звъннем на полицията, да кажем тук едни 4. Няма да е много забавно. Няма да много забавно. Реално няма да лежим, просто ще пишем обяснение, ще ни пуснат и вече евентуално не, до собственика няма да стигне. Той... Ако искаш да направиш клип как те фащат ти доставен в хотел, просто сам си дадиш. Да. Както си правихме мухабет, смеехме се, забавлявахме се, прекарвахме едно много хубаво време заедно. Изведнъж почнахме да чуваме някакви странни звуци и ето от тук положението стана страшно. Изведнъж както си седим, почнахме да чуваме някакво думкане и това изобщо не е добре. Баси майката. Настръхнах целия пичо и честно. Настръхнах целия. Това дойде от самия хотел, брат. От тук се чува. Та иначе аз пускам малко с, може би, 30 секунди закъснение. На нас не е смешно, ама... Последно чуваме ли нещо или не чуваме? Чуваме със сигурност. Ти чу ли? Да. Колко пъти? Един път. Аз да го чух два пъти. И сега третия. И сега пък от дясно нагоре. Абе, мога от сградата нещо. Сградата според мен прави някакви звуци, както прави тук. Може да прави долу, валял е, капки падат. Капка да е. Аз чу се едно някой тряска нещо. Не бе, може от самото дърво нещо да се пука. Или ако е възможно... Защото виж и тук как се пука. Я завърти към него Тук. камерата, да не се вижда малко аз.
Без да се разбере, ако стане нещо. Остане нещо, се чуем. Ще се чуеш, ще се разбере. Първо ще го видим ние, после ще го видят те. Да, буквално. В крайна сметка се оказа, че просто са ни се причули някакви неща. Все пак сме късно вечерта, в изоставен хотел, фасадата е стара, напуква се, нормални неща. Но дойде време вече да се запътваме към стаята. Манячета, хапнахме, пинахме, побъбрихме си, но май вече е време да си лягаме, защото няма вече какво толкова да правим, в смисъл ние буквално... Пинахме, вече са качваме нагоре да се почиваме. Колко е часа, бе? Колко е часа? 12 без 15. 11:40. Може да се чуем утре, сутринта, като стана, ако заспа изобщо. Пълни олигофрени. Да. Седим тука и се чудим дали да си вземем възглавница, да ни е по-удобно, а в същото време, като ги погледнеш тия възглавници и се чуди сега да вземеш ли, да не вземеш ли, защото тук има срано, пикано и много се чудим сега какво да правим. Той сега гледа и одялцето, братле, да си вземе. Не, аз да си го сложа отдолу. Бах ти лудия, човек. Ти сериозно ли не си заднеш отдолу? Не, аз... Ти като ходиш на къмпинг, какво правиш? Слагаш ли си отдял под ти? Не, ти шек слагам. Аз нищо не съм. Чакай да мине. Какви работи. Можеш ли да прибереш спалнич, Вали? Служил съм, човек. Значи ето утре кой ще го прибере? В такъв случай. Така, може ли ти вземам микрофона? Взимай го, бе. Да не го изключа. Интересното кое е? Ама то хубаво стани сега, тук аз тук трябва да си оправя спалнич. Така, интересното кое е? Той ви каза, че на 600, там 1000 или колко лайка ще направя овернайт. Аз директно казах, идвам с тебе. Няма проблеми, може и няколко дена да останем. Точно за това, защото аз смея. Ела да ти го сложа така. Тия зрители колко мазориха, човек. Така си лягам, брат, и лека нощ. Аз се радвам, че са спомните и това, знаеш що? Що? Може да сме се забрали всички плюшените играчки. Брат, Ако няма да се притесняваме, че един ще прегръща другия. това легло е много малко, брат. Ти лут ли си, бе? Как така спиш тук, бе? Може би без е толкова. Някъде е моето легло. Брат, това легло е много малко, пич. 120 или 140. Как спа тук, бе, брат? Легнал как? Ще заспим някак си, бе. То е удобно, не е лошо. Ти като се замислиш, брат, това е една от чистите стаи. Имаше и други стаи, дет бяха пократителни. Ама тази си е бая чистичка. Абе, там както е застанала. Той както е застанал там. Както е камерата там. Какво? Това където е отзаде. Да. Какво? Той го превърна в бардак направо. Мамо. Едно към едно. Момци, май ще закриваме тази вечер. Отиваме да си лягаме и съвием утре сутринта. От вашето грекче, лека нощ. Как беше биричката с нощта? Топ. Като зле една. Ама си спах като... Аз се наспах, аз човек. Часовника ми изписа задоволително, не прекалявайте. Брат, тук наистина много добре се спи, не знам, но аз много добре се наспах. Комунистическото легло, братле. Брат, много беше удобно, не знам. Наистина беше много удобно. И аз събуждай се, казва здравей на хората. Събудиш целия хотел. Сега ще им кажа. Ще събудим хотела. Добро утро, манячета. Да. Таман вашето момче се събуди и то. Тук беше мястото, на което спахме. И мога да кажа, че добре си поспах. Добре беше, не мога да се оплача. В началото малко беше трудно за спиването, обаче по едно време просто откъртих. Ама вечерта стана много студено по едно време. Само такова почнах да трепера от студ.
в един момент и... Ама беше добре, не мога да се оплача. И вижте само се коридора, някакъв тъмен, тишина, оп, най-крипи частта. Мога смело да кажа, че предизвикателството май стана успешно. Не се случиха никакви шантави неща. По едно време чувахме някакъв шум, обаче това бяха просто звуци от Темала Марина от сградата. Коста, момци! Коста, момци! Добро утро. Що тук друго си е като е ден, брат ли е Коста? Аз нарочно не завъртах нататък, за да не се вижда. О, момчета и момичета, официално приключихме с овернайтката, или така да го наречем 24 часа в изоставен хотел. Не са чисти 24 часа, да ви кажа честно, ама пренощувахме тука. Легнахме си някъде около 1:30 и станахме сега около 9 часа, станахме в 8:30 някъде. Не се случиха някакви нередни работи, както си го очаквах. Чухме там няколко пъти шумове, обаче това е от самата фасада, от самата сграда, защото е стара. Ама като цяло, овернайтката беше успешна, много имахте мерак, давахте ми зор да дойда да снимам и ето че стана реалност. Дойдох, снимах, съжалявам ако клипа не е станал много както трябваше, смисъл не знаех понякога много какво да ви снимам, но ето че го предоставих този клип, както ви обещах. Смея да кажа, че предизвикателството стана успешно, така че мисля, че може да слезете долу, да се абонирате, да напишете вашите отзиви, да кажете според вас как беше самия експириенс. И продължаваме смело с лудите клипове. След време може да измисля да въртна пак нещо такова с 24 часа, ако намеря пак някакъв подходящ обект. И общо взето, гръкчето си спазва думата. Може да съм се забавил, но си я спазих. Това беше всичко от вашето момче. Се видим в следващия клип, манячета. Живи и здрави!